Здравейте, казвам се Мирай Озунов и миналата година завърших медицина в Варна и следващата седмица заминавам за Германия, за да работя там като лекар. В началото, когато поручвах различните фирми и ги съпоставях, защото в крайна сметка всички тези агенции вършат една и съща работа, но има някои детайли, които човек трябва да внимава. Нали, от гледна точка на финанси и така нататък, защото всички фирми предлагат услугата да ти оправят документите и да ти намерят работа, но не всички фирми покриват изцялостното финансиране. Какво ще реши цялостно финансиране? На мен и мед са ми плащали, нали, пътуванията, хотелите, изпитите. Реално са ми дали пари за храна и пиене. А, другите фирми, конкурентните, които са, това нещо не го предлагат изцяло. Предлагат, нали, някакви пакети, след което човек, когато започне работа, трябва да изплаща част от сумата на вноски или цялата сума, но това нещо при Мед го няма. Нали, в момента, в който човек започва работа и се задържа там, всички разходи, които имат е правила по тебе, човек не трябва да връща нито цент, което е много добре. И реално това беше причината, поради която аз избрах Инмет, защото всички фирми си вършат работата, но в крайна сметка трябва да избереш фирмата, която, нали, предлага най-много позитиви. И това за мен беше Инмет, защото кой, нали, не иска да изцяло да бъде финансиран и, нали, после да не трябва да връща пари. Така че за мен изборът беше лесен, защото аз сравнявахме се, че Инмет с 3 или 4 други фирми и Инмет беше единствената фирма, която беше покрила всички мои желания. Първите впечатления бяха много добри, защото ми се представи самата реалност, нали, каква е, сроковете, които трябва да очаквам, нали, защото човек като решава да специализира в Германия и не знае, нали, точно кога ще стане това, след като си вземе дипломата. Всеки иска да е възможно най-скоро, но при всеки е индивидуално и зависи. Така че при първия разговор ми се изясниха доста неща, нали, чисто времево, как могат да станат нещата и какви са стъпките, нали. Първоначално, като реших да ходя към Германия, а, бях учил в немска гимназия, но немския тотално го бях забравил и започнах от самото начало А1, А2 онлайн, след което от Б1 до С1 бях записал в Гьоте институт в Варна, като точно като подписах с Инмет, ми оставаха 2 месеца до C1 изпита и успоредно с това те ми бяха осигурили онлайн уроци с техен учител, който допълнително ми помогна за подготовката ми за този изпит C1. И след успешно положения C1 изпит ми започва подготовката за ФСП, медицинския изпит в Германия, като там също имаше всяка седмица уроци, където заедно се събират с другите колеги и обсъждате различни медицински теми на немски, което може би, най-огромният плюс в този случай. И имах към 3-4 месеца време за подготовка за този медицински немски. Всяка седмица влизаш и дискутираш с колегите а, различни медицински теми. Отделно ти трябва сам да се подготвяш вкъщи, да учиш нови думи на немски, а, да четеш различни медицински теми. След успешно положения медицински немски, идваше трудната част с подготовката за документи и всички бюрократични работи, но Инмет успява да ми прати цял списък с нужни документи, какво трябва да се направи, ясни стъпки, нали, кой документ след кой следва. И в моя случай тези документи доста бързо успя да ги подготвя, след като си бях взел дипломата. Просто следвах стъпките по имейла, които ми бяха пратили имет, да ми е отнело една, максимум 2 седмици за всички документи. А, след което ги бях пратил във фирмата и
всичко стана доста неусетно. Значи, след успешно положен медицински изпит и подадени документи, имах един период от 2 седмици, като тогава получавах покани за интервюта и като инмет ме пращаха подробна информация за болниците, като аз отделно си ги разглеждах и се информирах за тях, след което отидох на интервюта, на 3 интервюта в Германия. На мен всички болници ми харесаха в Германия. След всяко едно интервю исках да съм там. И реално избора беше труден накрая, но в крайна сметка успях да си избера болница. След като болницата ме хареса и аз харесах болницата, се свързах с ИМЕД и те веднага задействаха процеса за започване на работа. Вече ми пратиха онлайн договор от болницата, където да подпиша и ИМЕД отново ми съдействаха с целият този процес, след като подпиша договора с болницата, ми помогнаха да се намеря квартира и всички стъпки, които трябва да направя след като отида в Германия, те отново имат указания и стъпки, които трябва да изпълни човек, като отиде в Германия, какво трябва да направи, нали? Стъпка по стъпка, което е доста улесняващо. Самия процес стана, нали, доста бързо, всичко беше подредено, като винаги като излязат някакви въпроси, хората от имет винаги помагат. Нали, ако всеки има някакви въпроси за нещо, за каквото и да е било, нали, по всяко време има някой, който да ти отговори, да те успокои, нали, ако имаш някакви притеснения като цяло. Някакви негативни впечатления нямам към Инмет. А, може би то не е към Инмет, единствено самия процес е бавен. Трябва да се знае, че самия процес е бавен. Понякога не всичко става бързо, не всичко става в очакваните дати. Така че трябва колегите да се въоръжат с търпение. Ако нещо, някой документ не излезе на време или нещо се забави. Но като цяло, в крайна сметка всичко се нарежда. Първоначално, когато отидох на този FSP изпит, беше съвпаднало като дата, имаше среща на Inmet Family и аз много се скефих лично, защото тогава дойдоха много колеги, които бяха втора или трета година специализанти, имаха опит. Успях да се запозная с тях и да обменя просто, нали, информация, чисто и просто какво да очаква човек в Германия, каква е работата, какви са смените, как се работи в болницата. И успях да се запозная с много готини колеги, които вече са в Германия, вече са минали през този път, отново с Инмет. И вечерта излизахме на вечеря, запознахме се с колегите и обменихме доста информация. След това, а, отново на късмет, когато си ходех на интервютата в Германия, отново имаше среща на Inmet Family и успях да видя, нали, познати лица отново за втори път. А, и това до някъде улеснява процеса, защото човек като отиде в Германия не е напълно сам, а се вижда с хора, които, нали, живеят в Германия, работили са в Германия и времето мина една идея по-бързо. Защото аз когато ходех на интервюта, първото ми интервю беше петък, събота и неделя се видях с Inmet Family и понеделник ми беше следващото интервю. Реално събота и неделя успях да прекарам време с колегите и с хората от Inmet и времето мина доста по-бързо и по-затворно, отколкото, нали, да седиш сам в Германия. Колегите, които мислят да ходят в Германия, трябва да се въоръжат с доста търпение, защото самия процес, нали, първо да се вземе сертификат за език, после да се положи успешно FSP изпита и след това да се ходи на интервюта, този процес е дълъг. Този процес при някой може да отнеме, нали,
5 месеца, при друг може да отнеме и цяла година. Затова казвам на колегите, нали, да се въоръжат с търпение, защото при всеки индивидуално може да отнеме различно време. Но когато човек е мотивиран, нещата стават. Просто моят съвет е да се правят малки крачки, нали, да не се мисли веднага за заминаване в Германия, а първо да се мисли за сертификат, после да се мисли за ФСП, след като се положат тези неща, след това да се мисли за интервю и чак тогава да се мисли за заминаване в Германия. А не, нали, първоначално да се бърза да се ходи в Германия, защото има доста работи при това, които трябва да се свършат. Бих посъветвал колегите ми да работят с агенция, защото няма логика да не работят с агенция, защото агенциите предлагат цялата сложна задача от подготвянето на документи, превода на документи и също така заплащането на почти всичко. Защото аз, когато работих с ИМЕД, те ми платиха изпита, те ми платиха изпита в Германия, те ми плащаха пътуванията, те ми плащаха хотела. Като цяло покриха голяма част от финансовите неща в Германия и това доста ме улесни, като от гледна точка, нали, на финанси и отделно бих казал, че работата с агенция, ако човек е решил да ходи в Германия на 100%, нищо не му пречи да подпишеш с с агенция, нали, като цяло, защото допринася само плюсове това нещо. Но ако човек не е сигурен, нали, че ще ходи още на 100%, е по-добре да помисли дали наистина иска да ходи и тогава вече да подпише. Най-трудният етап бих казал, че беше този преди медицинския немски. Там е, нали, най-стресиращо, защото това е реално последната стъпка преди да отидеш в Германия. И за мен лично бих казал, че репетиториумите бяха най-полезни, защото там първо, че се запознаваш с други колеги, които искат да отидат в Германия. Второ, че говорите цяло на немски за медицински немски. И може да се правите и симулации за самия изпит, нали, да се подготвяте отделно като познаваш колеги. Може с тях отделно да се упражняваш, нали? Просто самата платформа, която предлага имет с тези уроци, заедно с другите колеги, е много добре направена, защото така първо, че се запознаваш с нови колеги и второ си упражняваш немски. Дали се заслужава да се извади C1? Според мен е да, защото отваря много повече врати. Самата разлика между C1 и B2 на самия изпит не е толкова голяма. Човек, ако е подготвен за B2, без проблеми може да си изкара и C1. Цялото финансиране идваше от Инмет. Единственото нещо, заради което само аз съм си дал пари от джоба, беше за храна. Реално това е и за живота. Нали? В момента, в който на колега му се наложи да пътува в Германия, дали за медицински изпит, дали за интервю, той трябва единствено да си вземе джобни пари за храна и за пиене. Единствено, нали, а, всички други разходи за хотели, за пътувания, а, дори и за пътуване с влак, нали, на места, където аз трябва да дам пари, след това те възвръщат сумата и никога не се е налагало, нали, да дължа някакви пари на инмет. И самото отношение, нали, в самото начало, когато още не познаеш хората, е чисто дипломатично, но след, нали, с изминаване на времето, с течение на времето, вече ставате като приятели. Реално аз с Елица съм се виждал много по-често на живо и в Германия на инмет срещите, като вече, нали, отношенията стават чисто приятелски. Отделно, както и с колеги,
колегите, така и с теб и с Елица. Отношенията са чисто приятелски, защото просто вече се познаваме от една година и постоянно сме поддържали някаква връзка, дали то нали, по телефон, дали на живо, дали по чат. Постоянно обменяме някаква информация и няма как просто. И самото нали, отношение а, е много приятелско настроено. Нали, не е, нали, самото, самия, нали, интеракшън не е някакъв такъв чисто дипломатически, всичко е френдли, приятелски и това е много добре като цяло. Ми да работя с имет, мисля, че е доста правилен, защото а, ако човек е решен на 100% да заминава в Германия, без значение колко време ще отнеме този процес, този избор е правилен, защото чисто просто самата подготовка с имет, а, самата работа, която вършат те от подготовката на документи, превода на документи, и самата бюрокрация на всичко и финансирането е изключително голям плюс а, в цялата подготовка за Германия.